Звездива, златни туалети и лъскави кавалери привлякоха вниманието на нашите папараци. Аз съм готова да ви направя съпричастна с видяното и преживяното от тях на поредното родно хайлайф парти. Професор Любомир Стойков за пореден път събра на едно място родния моден елит. А поводът този път беше голям ревю спектакъл с участието на най-изявените ни дизайнери. Всички знаем, че когато става дума за красиви туалети, в тях и около тях е пълно с красиви дами. Първата, която привлече погледа ни, а и не само нашия, беше миската Наталия Гуркова, която пристигна хванала за ръка съпруга си, сръбския бизнесмен Джорджа Михалевич. Ако съдим по писанията в жълтата преса, наскоро двамата са имали сериозна криза в брака си и появата им на подобно събитие би могла да се изтълкува като демонстрация за ренесанса в отношенията им или пък опровержение на публикациите в медиите. Малко след нея, пред входа към залата се отправи и двукратната носителка на титлата Мис Баба Дони Василева. Сияеща и облечена в дълга розова рокля, по всяка вероятност от собствената й модна колекция, Есил Дюран охотно позираше за снимка с присъстващите кавалери. Продължаваме с стилните и красиви жени, които постепенно изпълваха фоайето. Румяна Маринова не бе спазила буквално златния дрес-код на събитието, но все пак се придържаше към жълтата гама. Подобен бе случаят и Сива Екимова. Ирина Папазова пък, както обикновено, бе предпочела по-скоро неутралната гама. Златният акцент на Маги Джанаварова бяха слънчевите й очила, а на Елена Ангелова – златните обеци. Професор Любомир Стойков бе заложил на усмивката като основен аксесуар, а поводът за нея тази вечер бе повече от един. Ревюто на Академията за мода съвпадна с 20-тия рожден ден на сина му Калин, който също присъстваше на златното модно парти. Всички гости изгледаха с удоволствие ревю спектакъла, като за някои от гостите като че ли удоволствието бе по-голямо. Обграден от цяла рота красиви жени, Джорджа Михалевич все пак успяваше да погледне и към дефилиращите манекенки. На всички вече е известно, че голямата изненада на златното модно парти без култура Ставри Калинов.